продължение на две седмици провеждахме търгове за отдаване под наем на общински земеделски земи. Какви са резултатите от тези търгове? Общо сме отдали под наем 2641 декара. Началната сума, която сме очаквали от тези търгове, е била 150 946 000 лева. В резултат на търговете е достигната стойност 258 836 лева. Или с малко над 105 000 над началните тръжни цени, което е един много добър резултат и това е големия смисъл на търговете. Остават още известно количество общинска земя, така че ще бъдат насрочени повторни търгове, да се надяваме, че резултата ще бъде още по-добър и ще отдадем на 100% всички общински земеделски земи, за да се работят, разбира се, от всички, които желаят, и за да реализира от своята собственост общината още по-добри приходи.